Здравейте! Искам да ви покажа какво правих през последните 4, даже близо 5 дни. Свещи! Свещи от чист пчелен восък от нашия пчелин. Вижте какви бомбони станаха! Как да не се похваля? Качих ги само преди 2 седмици във Фейсбук. И имаме един много сладък наш клиент, който работи в Англия и си поръча 90 свещи, които нямаше как да не приема като поръчка. И ги направих. Вижте ги. Просто са бижута. Мале. Разбира се, имаше много главоболия по пътя на производство. Неща, с които не съм подозирала, че ще се сблъскам. Мислех, че ще си пусна една симпатична музичка и ще си правя свещички, както ако отвориш Pinterest или отвориш някое клипче в YouTube, изглеждат хората, които правят свещи. Нищо подобно. Нищо подобно. Какво ли не стана? Първо, че восъка дойде от пчелина във формата на една гигантска, огромна буца, която аз трябваше да разбия на малки парчета. И се почна едно блъскане с... Нямах чук. И ги блъсках с, как се казва, френски ключ. Между 2 и 4 не съм блъскала. Но в останалото време съжалявам, съседи. После изливам врелия восък, фитила потъва вътре в формичката. После тиганчето, с което правя водна баня, се щупва. Всичко може да се сетите къде отива. Котлоните са целите в восък в момента. Какво друго ми се случи? Да, първо не ги прецеждах. И вътре имаше утаени, включително и пчелички. После се сетих да ползвам цетка, която после се задръсти и започна да тече навсякъде. И най-големият цирк настъпи в неделя, когато детето ми се прибра от село и каза: "Мамо, какво е това? Искам да го пипна." Всичко беше във восък, хора. Но имаме щастлив край. Щастлив край и хубав резултат. Надявам се малките сладки англичанчета да харесат нашите от български восък. Да има топлина и уют в сърцата ни. Това ви желая. Хубав ден!